още от политическите коментари след вота. Два дни след изборите от Пловдив, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов излезе с първи коментар за резултатите. Той определи като наказание за цялата изборна класа ниската избирателна активност и индиректно призова избирателите на партията за кого да гласуват на балотажа в столицата. Резултата за мен за София е очакван. Очакван след тази масирана атака срещу нас и заслужен. Поздравявам победителите, така е коректно и нека по-добрия да победи. Ние в София сме на балотаж за районни кметове, максимално ще работим активно и както Хикимян каза, по-добре държавна собственост от държавна сигурност.